Sky the place. Честно, трябва да укрепим на позиция. Дубъл едно. Аре, тема първа дубъл едно. Ще направим операция. Какво ще го монтираме? Ще добавим звук. Шойне. Аре, колко издал нещо, мен ти си engaged. Другата комбинация ще има. Първо снимаме края, после ще снимаме. Бати кулминация. Това ще пробваме. Ами, както това минават леко. през това, да, Добре. С едно някакво минало безвредно. За последен път виждате тишето сух. Синята или червената? Зелената, лади. Изради! Случи ти нещо се случи. Кой ще го прави? Да. Я да видим. Те, които знаят, това е кола, Чай, ти не си да нещо по-компетентно. Чай, пробвам. Дали минава нещо? Да, Не, няма пъти нищо, да. Engaging main off. Engaging. Научати. Чуйте в мира. Юнакс. Юнакс да. Чекайте, не бе, глуп. Само да го тренирам. Ще тренирай. Това трябва да си го тренираш от цял живот да го направиш. Мастер Йода ме е учил това. Добре, ладно ми да цитираш. My assistant class. Class does not speak. 3, 2, 1. Айде, бях! Бати, яко, пикня. Няма такова раз. Жълт кара още! Баси ти чак. Карай! Може да ги случи. We could suck them later. Бах си, яко. Аре, яко. Това слуша